На ГЕРБ СДС Росица Кирова също упражни правото си на вот тази сутрин. Тя обясни, че е гласувала за спиране на разделителните линии в държавата. За какво гласувах? За също, за което гласувах и миналия път, за нещо нормално, за стабилност в управлението, за предвидимост в управлението. Гласувах за това, този път обаче гласувах за това България да излезе от безпорядъка, в който се намираме, да подредим този хаос, в който сме, и най-вече за стабилност в и решаване на политическата криза като начало, след което решаване на всичко, енергийна криза, ценова криза, преборване с инфлацията, която бърка в джоба на всеки. Затова гласувах. Гласувах за малко по-грамотни хора в управлението и такива, които имат опит и знаят какво правят. И може би на първо място, нищо че го казвам последно, гласувах за премахване на разделителните линии в българското общество. Гласувах за едно обединение, защото ситуацията не само в света и в Европа, но и тази в България изисква да работим като един и да правим нещата заедно. Тайничко, докато гласувах, си мислих за това, че може би много хора не осъзнават, че тези няколко минути време определят начина, по който ще живеят, че ще има много такива, които ще останат сърдити от дома, облъчени от влиянието на медии, телевизор, жълта преса, пък и на много политически опоненти. Това, което правят, е грешно, предопределя живота им. Искрено се надявах да излязат да гласуват, да си изберат фаворит, да поемат отговорност за начина, по който са гласували, защото само така могат да си променят живота. Водачът на Демократична България Любен Иванов упражни правото си на глас и призова хората да бъдат активни днес. Гласувах за една нова България, за България без корупция, за България с честни, силни и почтенни институции. Гласувах за разделение на властите, за ефективна прокуратура, за бъдещето на България. И водачът на БСП Филип Попов упражни правото си на вот рано тази сутрин. Той обясни, че е гласувал за сигурна и социална държава. Гласувах за сигурна, стабилна и социална държава. Гласувах за развитието на Видинския край, на цяла Северозападна България. Призовавам всички граждани, българи, да излязат да гласуват. Важно е, важно за да има стабилно правителство, а за да не се харчат излишни пари, тези на хората, на гражданите, в излишни пресрочни избори. Затова гласувах и призовавам всички българи да излязат и да гласуват. От последния вот миналата година избирателните списъци в най-бедния район на Европа Видин са намаляли с над 2000 души. Това сочат данните.